Здравейте, драги зрители! Малко бях болен тия дни, от понеделник до вчера, до сряда. Не ми беше особено добре, ама днеска съм окей. Сега съм на мини даунхилчето пак. Днеска ще направя една лека тренировчица. Като начало, така, за подгряване, деца вика, за след боледуването. Ами, приятно гледане! Дръвченца тук много са близко. Супер скок, беби! Беше готинко. Много приятно. Кеф. О, добре, всичко е изсъхнало. Просто е идеално. Гаден клон. Мастията ти мръсна. Земен магнитатор. Все едно не е виждал човек с колело.